Здравейте, това е Hotspot по City TV. Как се казвате? Аз съм Христо. Петър. Коя песен си избрахте? На Криско, Разрешена любов. Кога ще поздравиш с нея? Еми, Кристина от Кокаляне. Али е твоята Разрешена любов? Да. Какво ще пожелаеш? Ми да е жива и здрава и много успехи в живота. Чудесно. Ти имаш ли някаква любов? Не. Кога ще поздравиш? И моя най-добър приятел.